Рамзи намира Йоанниски Крилис абсолютно сам на тройката. Йоанниски Крилис и веднага наказва отворилата се пролука на бялата защита. Между другото, първи точки от български състезател за Локомотив. До момента целият актив беше от четиримата чужденци на отбора. Не, че това има кой знае какво значение. От началото на второто полувреме. И 19-та смяна на водачеството. Крилис за 3 от върха. Абсолютно автоматичен. Много мисля по темата и ако има един чист пример за 3ND играч в България, Йоанниски Крилис ми се струва най-близкото до това определение. Човек с доста добра защита и огромен процент от тройката. Тук грешка, Макони, кои точно не се разбрах. Пета грешка за Балкан в тази част. Но да, абсолютно съм съгласен с това, което казваш. Ще го кажа на жаргон, абсолютно перде е Йоанниски Крилис. Когато получи топката, няма никакви притеснения да зареди. Крилис имаше интервенция с обърнат пръст. Веднага му го наместиха обаче от треньорския щаб на Локомотив. Преди да застане на линията, той вкарва. Явно не му е повлияло.